Всеки трябва да намери в сърцето си това, с което иска да се занимава и да го реши и да го следва. Защото имаме в случая, когато кандидатстваш в различни университети и си икономист, и си актьор, и си журналист, и си художник и те приемат на 10 места. Окей, има такива таланти и спортисти и така нататък. Но трябва човек да разбере време, както казват старите хора, с какво иска да се занимава. И затова трябва да му помогнете и вие. Това е рубрика, която посвещаваме на начина на мислене. Искаме да изследваме различни начини на мислене, които предпоставят хората да бъдат успешни, да харесват това, което правят, да се раздават на пълен потенциал, защото според нас това е голяма част от успеха на всеки един. За тази цел сега ще си говоря с един човек, който дава всички сигнали да е интересен. Занимава се с спортна журналистика. От него за първи път чувам думата фенска журналистика. Любопитна съм да разбера какво означава. Той е спортен журналист в Евроком и името му е Станимир Бакалов. Здравей, Станимир. Здравей. Какво е фенска журналистика? В началото на този век в България се израснаха като гъби различни телевизии, радиа, сайтове след това и така нататък. И до тогава, допреди да се появи моята скромна персона, в България се обръщаше внимание на главните действащи лица на терена. Футболисти, треньори, ръководители, президенти. В един прекрасен миг аз, понеже посещавам футболни срещи, си казах, защо не обърна внимание на тия хора, които са на трибуните, с техните истории, техните лични истории, с това как те чувстват, преживяват спортното събитие, как те подкрепят отбора. Защото футбола, спорта се прави за хората. И именно когато почнеш да обръщаш внимание на тези хора, привържениците, запалянковците и с времето модерната дума феновете, става вече така наречената фенска журналистика. Да разбирам ли, че някак това е твой продукт, фенската журналистика? Идеята за първи път така ми дойде на 20 години бях. Преди това ходих на мачове и си казах, аз ще обръщам внимание на хората. Сега гледам, вече това са 18-19 години сме в бранша, гледам, че вече всички го правят. Всички дават възможност на хората, които са около терена, на терена, да обръщат внимание. Станаха известни феновете, фен-клубовете и така нататък. Така че мисля, че аз и екипа, с който работех тогава и започнахме от нищото, мисля, че сме основоположниците. И се гордея с това. Хората го знаят. Това нямаше Фейсбук, нямаше интернет, нямаше тия неща. И когато ти ги снимаш и ги показваш в определен час, примерно 9 до 10 вечерта, и си викате, това е предаването. И с годините, колкото сега повече се увеличава Фейсбук, вече конкуренцията е голяма, нещата вече отиват навсякъде. Може да видиш тия фенове. Но това, което ми става интересно, е, че ти на практика си избрал някакъв подход, който е различен от останалите. Казваш, всички правят това. Аз винаги така правя. Ще даваш ти примера кога правиш така? Добре, ето ще дам пример. Когато започнах работа и по-късно в предавания, свързани с външна продукция на Нова телевизия, като Сделка ли не, Семейни войни, заедно с продуценти и другите, аз исках предаването да има темпо, да има бързина, да има темпо, ритъм, да се влиза бързо в играта, в гейм-шоуто, за да може там да се заглеждат хората. Аз още искам малко да поровя тук в това ти желание да направиш нещата по различен начин. Това се появи около 20-те години? Не. Или от аз малък от малък си така правят бели, да. От малък. Различни бели? Ами различни. Детската градина казах на децата, с които сме там в детската, поскочих 2-3 пъти, гледам как се мести секцията и викам, трябва ми помощ. Дайте да скачаме и секцията падна. И вече, когато дойде учителката, всичко беше късно. Такива идеи ми идват.
2008-2009 година, малко преди НДМО да направят Big Brother в студентски град, когато живеех и си казвах, ако тук дойде една камера, 2 камери, 3 камери и снима живота на студентите, как се забавляват, как учат, как пият, как правят любов и така нататък. Ако това нещо се заснеме, ще убие рейтинга на всички ни телевизии. Като реалити. Да, реалити формат. 2 години по-късно НДМО създава Big Brother. Не те ли хваща яд? Не си осъществяваш? Не, защото аз имам идеи, креативни идеи, обаче явно не съм имал нито знанията, възможностите, хората, връзките, контактите. А какво ти отключва креативността? Аз вярвам, че креативността е онова, което от тук нататък ще ни... Сърцето. Как става то номер как става? Когато човек е емоционален и чувствителен. Така. Няма как да не му идват идеи. Дали ще прочете една книга и ще вземе от нея нещо любопитно, ще го направи сюжет, ще го раздвижи. Такива лудничеви идеи. Имам една приятелка, Мариела Йоцова, моя колежка, и каза, искам да видя Батистута. Тогава на времето, той е известен футболист, Габриел Мар Батистута, и каза, давай да го правим. Викам, отиди, тя отиде тогава с нейния съпруг, дай ми камера, уредих и камера, отиде, снима го за първи път в Флоренция, в Фиорентина. След години, 2004 година, Габриел отиде в Катар и отидохме двамата с нея с самолета да правим филм за катарското първенство заради него. И ето, това са такива идеи, които хората трябва да ги следват и да се справят с тях. Понеже се опитваме с това, което си говорим, да сме полезни за хората, които ще го гледат, може ли да го извадим като есенция, това, че хората трябва да се следват импулса? Да, мечтите, импулси, постоянството. Тук трябва да допълним това нещо. Нито съм най-умния, нито най-креативния, нито най-знаещия, нито най-можещия, нито най-богатия. Но важно е човек да е постоянен. Когато имаш идеите и си постоянен, не може да не се случат нещата. Месец, 2, 3, защото работиш повече, търсиш повече нещата от останалите и мисля, че се получават. И най-вече всичко е свързано с отношенията с хората. Ако ти си общуваш с тези хора, интервюираш ги както ти в момента, или просто станете приятели, общуваш си, ти намираш от всеки нещо, което той ти го дава. Дава ти идеи, съвети. И така се правят хубавите неща. Да, великите неща. С хора, да. Затова трябва 2 неща. Постоянство, контакти, непрекъснато начин да се развива човек и да си общува с хора, които могат да му дадат. Всеки може да научиш нещо. И както от наши големи творци, ръководители, така и от един човек в едно казино срещнах преди години. Той беше загубил всичките си апартаменти, бил е много богат, дъщерите му напуснаха и той ми даде такива и примери, такива съвети, че аз от него съм запомнил много неща. Супер интелигентен човек. Но ето, давам един лош пример. Така че от най-лошия човек, от най-неуспешния човек може да научиш. Пак може да се вземеш. Според теб това обаче има ли го всеки? Раждаш ли си някакси така по-предразположен да общуваш с хората? Раждаш се. Ти си се родил така. Така си ти го подарили в родилния дом. Значи за първи път на 5 годинки казах едно стихотворение, какво да рисувам и исках всички да ме гледат. И оттам започна, гледах телевизия, водещите на новините и казах на майка ми, мамо, искам да съм като този Чичко. Така че или го имаш, или го нямаш. Няма как да... Значи аз не мога да стана примерно космонавт, защото нямам качества за космонавт. Не мога да стана капитан на кораб, сигурно, защото нямам качествата за капитан за кораб. А според теб, кой трябва да следи какви качества имат децата и да ги насърчава? Като почнем от учители, организации, сега все по-модерно е HR,
както така сте започнали. Това е начинът. Трябва да има такива хора, които да изследват децата още от ранна възраст, да си коментират, да си комуникират с тях. Аз знаеш какво направих? Нещо интересно. Да, много интересно. Организирах един футболен клуб за деца, без нито 1 лев да вземем от децата и без да търсим изгода. Просто защото ми е интересно как се работи с деца. И ние имаме 15 деца, които до преди 1 година не се занимаваха с футбол. Други неща се занимаваха. Имаме танцор, спортни танци, таеквондист, художник, не знам какво. И тия деца ги направихме колектив. И някои отпаднаха, други останаха и почваме вече да женем победи срещу отбори, които по 5 години се занимават тия деца. Така че много е важно в България селекцията и добрите селектори, както викат сърбите. Селекционерите. Така че вие затова сте на прав път, трябва да свършите работа. Трябва да свършим работата и затова искам да те питам и то хубаво успешни неща, но за да изпробваш толкова много идеи, сигурно минаваш през някои не толкова успешни. Разбира се. Кажи на някой провалче, така да знаем и за това. Ами, ако провал е да губиш пари или да не печелиш. Губил ли си пари? Разбира се. Значи това е провал. Ако кажат сега ще развиеме такъв и такъв бизнес, дайте да инвестираме, да намериме, правим, примерно, организация някаква на събития и прочее. И не се получават добре нещата, защото нещо не сме изпипали и тогава това е провал. Макар че пак не е провал, защото това да загубиш пари не е провал. Провал е да загубиш мечтите, достоинството и така нататък. Така че няма провали. Големи провали няма. Провал е човек, няма. Ако влезе в затвора, стане наркоман, загуби на хазарт всичко и така. Тогава може би е провал. Това са провалите. Скоро слушах една лекция, беше много интересен лектора и цялата му концепция беше, че ако гледаш на живота си като на експеримент, няма как да се провалиш. Защото това е просто един опит. Опитваш това, опитваш следващото, все някъде ще успееш. И хубавото е, че към допълнение на тези думи, когато вършиш работа, която харесваш, живота се превръща в забавление. Ти такъв случай ли си? Мисля, че да. Толкова много години само това правя. Нищо друго не съм се занимавал. Само с телевизия, медии. Нищо друго. Добре. Ако се опиташ някакво обращение към по-младите хора, тинейджерите, какво би им казал? Всеки трябва да намери в сърцето си това, с което иска да се занимава и да го реши и да го следва. Защото имаме в случая, когато кандидатстваш в различни университети и си икономист, и си актьор, и си журналист, и си художник и те приемат на 10 места. Окей, има такива таланти и спортисти и така нататък. Но трябва човек да разбере време, както казват старите хора, с какво иска да се занимава. И затова трябва да му помогнете и вие. Да, специалисти като вас. Може би и вие с фен-клубове, с журналисти. спортни. Да, при мен идват, между другото, аз съм много горд, защото сега едно момче, което коментира световното първенство, от улицата, от един матч се запознахме с него и никой не му обръщаше внимание и аз видях качество в него и той сега в момента коментира световното първенство. Това е мой продукт. Георги Славчев се казва, Николета Маданска от BTV, тя беше предотказвана от спортната журналистика 2007 година. Срещнахме се за половин час и тя беше подписала договор. И аз си казах само 2 неща. Баща ти е треньор по футбол, майка ти е световно известна в България, нали, както се казва, и тя занимава с журналистика. Ти с какво искаш да се занимаваш, освен с това нещо? Това ти е пътя. И тя ме послуша тогава и сега виждам и колко много успя. И такива хора. Други мои приятели, Светомир Лазаров, Иво Тонков, гласът на Българска армия на ЦСК, той е журналист дълго време. Цецо е един от най-добрите анализатори на спорт кафе, тенис кафе. Тия хора, аз ги срещнах в живота и ги поканих и ги придърпах. Така че така се прави. Това е хубавата селекция. Това, което забелязвам при теб е, че много кратък път е от това да ти хрумне нещо и да го осъществиш. Според теб, какво спира другите хора да не осъществяват идеите си? Вярата.
Не си вярват? Не си вярват. Не знам, може би страха от това да не се провалиш. Иначе отиваш, тръгваш, нямаш възможности. Отивам при един, моля му се, помогни ни, при друг. Един отказва, трети отказва, четвърти отказва. И после се случват нещата. И някакси се случват. То страха от провала смяташ, че ги спира? Да, страха от провала, страха от това да не се изложат, ами какво ще кажат хората, ами сега ще ни гледат тук дали ние правилно си водим това интервю, дали правилно си говорим. Ако така се мислим, няма как да успеем. Добре, и за да завършим, трябва да довършиш изречението, за да се развиват хората, трябва да? Трябва да вярват, да са постоянни и да имат идеи. Супер. Добре, благодаря ти. Много ти благодаря и аз.